Здравейте, дойде момента за проекта, който споменах в предното видео. 20-ъгълна звездна намотка. Така, като цяло, това е от предното видео, което гледате. Просто съм пуснал по един лъч, за да ми е удобно. Рингове с всякакъв диаметър, да мога да си ги бележа по-лесно. Като цяло, няколко реши да се занимава с това по-сериозно, предлагам да си направи шаблонче, което да си ползва и много по-удобно. Вместо всеки път да чертаете. И така. Нека да започваме. Вече сме готови, но преди да започнем едно кратко отклонение. Всичко, което ще ви покажа за напред и съм ви показвал до сега, което ме накара да почна да записвам тия видеоклипове, защото го няма на български език. Като цяло не ги намирам доста от нещата. И първо ще разберете в някои доста от проектите, може да се пробвате да ги потърсите, на български ги няма. Някои от нещата, които ще ви покажа, по принцип е трудно да намериш информация, камо ли на нашия език. Така че просто ще ви помоля, ако намерите някой, който си е направил труда да направи някое видео, да разясни нещо, как се прави, сега дали ще прави намотка, вечен генератор, някакъв перпето мобиле или гирлянди от вестници, няма значение. Лично за мен всяко едно нещо е важно. Всеки един детайл, нали, от живота. Просто го публикувате в коментари или ми го пратите лично. И така. Да започваме сега с намотката. Тук съм хванал в началото. Убил съм един-два пъти да не ми бягате от да ми е стабилна. И започваме. Намотка 29. Така да го кажем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Деветото. Прокарваме от тук. От едната страна минава, отляво, от другата отдясно, нали? Помните, като на додекаграмната звездна намотка, принципът е един същ при всяка една намотка. Не се минава от едната страна. Само. И от двете. Сега продължаваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Така. 9. Тук задържаме и опъваме, нали, да стои стабилно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Така. Започваме. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Горе-долу виждате как се получава. Значи вече стигнахме до началото. Ето, вижда се. Просто после следвате посоката на телта. На всяка девета. Мисля, че се вижда горе-долу какво представлява като цяло. И това е. Не е много сложно. Потенциала на тази намотка е много голям. Ще покажа в отделни клипове експерименти с нея и с други намотки. Когато бъда готов. На малко уточнение е хубаво да си имате някаква малка тънка тръбичка или моливче, където по-лесно прокарвате, нали, по-малкия диаметър рингове, където са, да ви е по-удобно. И това е като цяло. Ако някой нещо се сети и възникне такива въпроси, може да пита.